Днес с мен е фронтмен на група Остава, една от най-любимите алтернативни български банди. Казвам добре дошъл на Свилен Ноев. Здрасти. Как си, Свилен? Номер едно. Май. Номер едно. Как си след толкова интервюта вчера? Аз следвам се добра година. Ами виж сега, хората си мислят, че музикантите сме мърлевци, пияници и наркомани, обаче всъщност да, между цялото това нещо, всички тия глупости на бабичките, бая работа се свършва. Измислят се парчета, правят се клипове, турнета. И съответно, понеже вчера пуснахме новото си парче Мона Лиза, трябваше да го рекламираме по радията и трябваше да дам 6 интервюта. А ти с 6 интервюта вчера, подготовка за участието на Станциона, подготовка за 11 годишната глупости, на 11 септември, 33 годишната на групата. Как се справиш с всичко? Как успяваш? Ами, професия, човек, какво ти кажа? Бачкане. Аз съм свикнал вече, нали, има някои хора, които са уикенд музиканти, които много мразя да ми говорят, че са музиканти, защото са бастуни, които са аматьори. И хора, които го работим това. Ходим на интервюта, свирим по телевизии, по радиа, на благотворителни концерти постоянно. Това си е професия вече. Говорейки за Мона Лиза, защо Мона Лиза? Я не спорим. Ами, самия припев там идваше в текста Мона Лиза и понеже аз много обичам да пиша текстове, които са с различни думи, защото не знам дали следиш българската поп и рок музика, но текстовете са изключително тъпи последните 20-30 години и всички пеят аз с теб, ти до мен, твоя ден уморен, един момент и много тъпо. И аз винаги си търся някакви думи, които не се използват в песни. Пък сега Мона Лиза абсолютно няма нищо общо с България. Вече има. Вече има, да, и понеже самата картина, самата Мона Лиза гледа много ехидно и така ми се стори готино да карам в припева, че всъщност главната героиня за мен, нали, за певеца, гледа като Мона Лиза, пък главният герой иска повече. Иска да не го гледа като Мона Лиза, ами като влюбена жена. Така най-тъпо обяснено, да. Тоест вече от 4 септември насам Мона Лиза вече не е на Леонардо да Винчи, но остава. Да. Окей. Любовта по принцип е така основна част от вашите текстове. Какво се дължи това? Кой е романтика в това? Ами, първите текстове, които пишех в първия албум на Остава, бяха много по-депресарски, имаше много малко любовни песни. Ще дойдеше с мен, тогава беше станал някакъв хит заради ММ и това е първата любовна песен, която съм измислил. И така постепенно почнах да пиша текстове по-сексуални в следващия ни албум и така почнах да ме вълнуват такива теми за това хората как комуникират един с друг. Ако не се лъжа, има ли статистика за децата, които са заченати на ваша музика? Ами аз ви трябва да стана рекламно лице на Майчин дом, защото и не знам докторите дали го знаят това, откакто хората почнаха да слушат Остава, особено след Чоколад, много рязко се вдигна бройката на интелигентни деца, които харесват така по-изискана музика и като цяло изкуство. Браво, това си абсолютно за поздравление и адмирация от всякъде. Да, и сега между другото тази година, това лято, едно от хубавите неща беше, че на няколко концерта в големи градове нова вълна тинейджери почнаха да идват на Остава и да не ни казват чичковци и свирете пинг-понг, ами просто ги преживяват както са ги преживявали хората, когато бяха преди 20 години. Как усещаш младежите в момента? Дето спомена, има ли интерес към музиката на Остава? Имат ли парчета, към които са по-припрежени? Сега има ново поколение, което слуша явно по-такъв алтернативен рок. То покрай Arctic Monkeys, Radiohead, групите, които са малко по-хипстърски, тинейджерите много ги клепат.
и идват и при нас, защото те искат да чуят нещо, което е народния език. Нали, на английски е готино, но ти искаш да си го усетиш с твоето си сърце, не, нали, на английски само. Та тия деца почнаха да идват на Остава. Това лято адски много. Варна, Бургас, навсякъде, където сме свирили, сега ще видиш и до вечера, като свирим на фестивала, че има тинейджери, които крещят и да, понеже любовната тема не е много силно засегната в тяхната комуникация, защото се срамуват, по-скоро те, нали, гледат порно, там всякакви гносоти в TikTok, сексуални, но не си го казват, защото ги е срам. И любимото им парче на повечето тинейджери е такива по-социални, като Бесен. Такива и от първия албум Пинг-понг, по-панкарски, които са против лошите неща, да го наречем. И вече малко като пораснат и почват вече да им се правят по-сериозни работи, да се търкалят в леглото и почват да слушат и другите работи. Това съвсем с смешка малко, но е абсолютно вярно. Аз отварям една лека скоба, понеже спомена TikTok. Ти си активен там. Аз съм много зле, даже ми се подиграва моят син, който гледа там в TikTok някакви тъпоти и само вика, ти си пуснал един плакат на Остава за концерт с някаква гадна латино музика. Аз, фак. И гледам, че верно съм, защото нали, то не е Инстаграм и Фейсбук, където е много лесно и съм го правил 100 пъти, 1000. И в TikTok само слагам плаката, нали, между чалгиите, които са 1 милион гъдносоти, някакви тъпонгери с татуирани Христо Ботев и Васил Левски. И слагам плаката и викам, yes, пише си, се остават, ще свирят в Пловдив, в Мемонарника нещо, бара-бара, и нали, сент, и както там е. И се навика, много си зле, бе, слагай с някаква твоя музика, бе, ти бастуна си. Аз се пускам и той, почти кючек. TikTok ми е много тъпо. Ще те попитам, ти за или против си тази платформа? Нямам против, децата се кефят, но мен много ми е селски. Може би, защото много са чалгализирани основната маса, да го наречем, по-млади хора, са големи кухендери и те си пердашат си чалга. Даже скоро в отивах някъде с самолет да пътувам и много закъсняваха и казвам, госпожице, бъдете малко по-възпитана. Ще ви поканя на концерт на Остава, там не се чака и всички поздравяват и са изкъпани и са възпитани и говорят езици. Тя какво ще чува? Аз казвам, аз съм вокала на група Остава и мен обижда, че се държите с мен като лайно. И казвам, имаме концерт сега, примерно в Бургас сме. Имаме концерт другата седмица, ще ви пиша в гест листа да влезете. Тя целото са хубава на Остава. Казвам, ти харесваш чалга? Тя каза, много ясно. Едно време хората ги беше срам да кажат, че слуша чалга, сега то направо си е. Мен обижда, имам тук един приятел, Пешето, който няма тук за съжаление, но той е пловдивски агент. И той каза, като разбера, че някой харесва чалга и въобще не говоря никога повече с него. И аз много мразя хора, които представи си колко техника има измислена. Примерно, преди имаше дискмени. Много мразих в тролея да видя дете, което слуша Дискмен, което е революционно за тогава, с чалга. Към ти трябва да слушаш Девид Боуи, трябва да слушаш пънк, трябва да слушаш метал. Това е тази техника. Кой да ги насочен там? Все трябва да се оправят и винаги и всеки има право да е простак, но за щастие, когато е платен концерта, простаците не влизат в Остава. Има да се получава така наистина. Оставяме TikTok чалгата и простотията, връщаме се обратно на любовта. Ти помниш ли твоят първо влюбен? Дете е още. Ако е било? От първите ми влюбвания аз като трети-четвърти клас почнах да тренирам спортни танци, което после не се оказа нещо много успешно за кариерата на Dancing Stars, но и танцувах с една мадама, която беше от нашия ход, беше някаква невероятно красива. И направо я обожавах, обаче тя стана, нали, момичетата растат много по-бързо от момчетата и аз вече към 5-6 клас бях до тук. И те ме смениха с една мадама, която вече аз не бях влюбен в нея. И съответно
Да, почна да тренирам спортно ориентиране и баща ми каза, вместо да гониш мадамите, обикаляш по горите да събираш будили. И беше прав. И до там с влюбена си в любовта на Ами, да. детската любов е тя много да е идеална. После тинейджерството, знаеш как. Там, да, там вече. Нека да ходим нататък. Нека на детската невинна любов се остане. Да. Я ми кажи, в кое намираш повече чар? В пеенето на български или на английски? Това ми е много любим въпрос, особено с български музиканти, тъй като знам, че не е толкова лесно даже никак да се пише на български. Аз много обичам да пея на двата езика, понеже майка ми е учителка по английски и така съм учил английски и мисля, че не пее като, нали, наобщо като руснак на английски. И ако измислиш нещо, което звучи готино и не е глупостите, които пеят 90% от хората, окей, нямам против. Харесвам много английския, много по-звучен от българския. Но така се оказа, че с годините се научих да пиша текстове и дори понякога много по-бавно, отколкото ми се иска, но си ги нагласям така, че да звучат, да има повече гласни, да има кратки думи, да звучи леко като на английски, пък да е на български и се разбира, да е ясно за какво става въпрос. Така че двата езика обичам. Даже аз бих пял и на френски, на италиански, на испански, на руски. Тъй, някой рускиня, после си говоря цял ден на развален на руски. Харесваме всякакъв език. Нямам претенции. Абсолютно ме изхрумва да можеш да пишеш на български обаче и да караш по някакъв начин звученето на така световно парче. Понякога, понеже като правиш песни, има няколко преимущества от това да пишеш поезия. Нали, аз имам странен глас, което е до някъде плюс, защото мога да си го правя така, че да звучи много тъжно. Наистина мога. И много хора сигурно могат също, но мога да изпея нещо, което е отвратително, гнусно, което да звучи много тъжно. И по този начин, дори текста да не е толкова тъжен, като си направиш така гласа, почва да звучи самото парче тъжно. В този смисъл, може да фалшираш някои неща, да не кажат много тъжен този текст, примерно ще бъдем вечно вплетени, толкова сами, само аз и ти вечно вплетени. Ще кажат, копале, това е бати депресарското. Кое депресарско? Ще бъдем вечно вплетени. Това е любовна песен, така много е тъжно. И то може би самия глас ти подсказва как да се чувстваш. Това е интересен въпрос. Лириката или гласа дава наклон на тона на песента, на чувството на песента? Но и двете неща. Ако имаш много смотан глас, предполагам, Тогава май никой не може. бих посъветвал хората да си намерят друга професия. Аз и себе си, ако може да... Нали, всички казват, това свилен с този гейски глас. Викам, да, пич, такъв ми е гласа, но он отгоре ми го е дал, а и аз искам да пея като Еди Ведър. Повярвай ми. Но Еди Ведър е само един гъс на света и всички други искаме да сме като него. То не става. И затова той, нали, пее там, той е голям бунтар, като Боно. Аз пък не съм бунтар. Аз искам хората да се обичат и да ми идват на концерти и да кажат, браво, моето момче, най-хубаво пееш, по-хубаво от Любо Киров, от Графа, от всички. Това ми стига. Сега да не се разсърди Любо, че той е много сърдлив. Няма. Това и този концерт ще ти го кажа. Аз ще ги поканя всичките на концерти, ще май не ходят много. Добре, през 2018 излезе твоя соло албум. Да. И във връзка с него, какво те потикна към тази крачка да тръгнеш по соловия път? Има някакви неща, които си искам да си ги правя, които не са ми комфортни много. И аз тия парчета си ги бях отделил. И 6 парчета, които бяха после на сингли, си ги бях отделил да бъдат сингли, дали да са за моя албум или за остава, защото са много хубави. Те са събирани от няколко години. И бях си направил това парче Beautiful и с Гого, който е продуцент сега на остава музикален. И той направи го, продуцира го. И почнаха хората да ми пишат, че ги кефи. И аз викам, аз имам парчета, имам текстове, всичко. И го записахме и Хронометър, понеже беше единствената на български, викам да направя на песен на български. Никой няма да ги пуска на английски. Никой не ги пускаше на английски, наистина. И Хронометър затова е най-популярна, не че е най-хубавата песен, просто е единствената на български. И в същия момент, може би малко по-рано, почнах да
поканихме да свиря на една стихосбирка или какво беше, да свиря сам с една акустична китара. И въпреки, че песните ги съм ги измислил аз и като музика и като текст, които свирих, щях да умра от страх. Те е страх. Сам. Не, сам трябваше да свиря. И го направих един път. Беше супер, нали? Аз свирих, разбира се, Шоколад, Океан и Внимание и ги отрепах, но момента, в който ти си представяш как излизаш сам, защото групата като е до тебе Друго е друго. И припадам си линейката, свилен умря, ще въртят по телевизията дали ще се слееше с мен, някой ще плачат две-три бабички, айде замина. Обаче го избутах и така 2-3 пъти бях сам. И после почнах да свиря сам и цели концерти. В Кинокабана съм имал много, в Маймонарника, къде ли не сам. Така, то свилен хубаво ги прави, идват много хора, много мадами от центъра на София идват. И си го преодолявам сам. Това е нещо и с солови албум, и с пеенето сам е аз да си знам, че мога да го направя и не е лошо, нали, не е аматьорско. И така правя си го за малко да си избягам от комфорта, защото с групата е ясно. Това да свири соло, това да свири бас, това та-та-там, ба-ба-бам, дали ще се смееш с мен, та-та-та. Аз го правя малко по-смешно, сериозно, но е правено 100 пъти, минимум. Да, абсолютно. Хиляди пъти. Предизвикателство и за теб самия да... Ами малко и тренировки да свиря на китара, защото като свиря грешен акорд и то се чува веднага. Защото иначе мога да кажа, Жор го и свири. Има да сигурност с групата определено. Да. И така. Предстои ли ти нещо ново, солово да предприемеш или по-скоро в момента сте сфокусирали върху работа? Сега завършваме 4 парчета с остава и ще го измислим дали ще ги пуснем така наведнъж. Аз нямам идея даже дали има смисъл да се издават вече албуми или просто се пускат песни постоянно. Имам си събрани парчета за втори албум и трябва просто, майндсета трябва така да штракне да каже, че време ти е. И да отидеш там. Имам много дема за албума ми, който те няма да стават за остава. И така. Тоест да се очакваме. Ще почна да ги правя едно по едно. Добре. А с кой изпълнител би искал да направиш дует? Независимо дали е български, роден, не народен, тая дума вето, чуждестранен или български? Чуждестранен, да, много. Деймън Обърн, сега с брата да Галахар би ги подгрявал. Ако не се сбият преди това. Нека те се бият, аз да си изпея моят концерт, те да се правят Даже някой беше написал, че няма да напълня Joy Station. Викам, не, ще ги закарам в плачковци на къщата на нашите. Ще ги напия с ракия. Те само това искат. Те пари не искат. Да, такива. Йото. С Майкъл Стайп много искам да правя музика. Хора, които много са ми повлияли като човек, който измисля песни. Иначе България, не знам, не мога да кажа. Като цяло съм много недоволен от поп-музиката в България. Много ми е тъпа. Изключително текстовете са ми тъпи. Няма композитори все едно. И тия деца, аз им казвам, хора, слушайте, почваме от Beatles. Слушай какви хармонии има на Beatles. Те имат 10 години кариера, сигурно 200 парчета. Чуй ги за един ден. Чуй ги утре пак. Чуй Rolling Stones. Чуй ги там всичките от 60-те години. Чуй преди това Елвис Пресли. Почни после в пънка, в New Wave. Слушай, има хиляди албуми. Аз ще ги напиша даже кои са. Те почват. Аз съм с теб, ти си с мен, моя ден, диша с мен. Какво става, бе, човек? Ме било срам в началото да пише текстове и си викам, сигурно някакви зверски глупости пиша. Но то като си много млад, си голям депресар, това спасява, нали, защото празен кадър, мъничко човече, да. Като е млад и филмиран. Да, и си мислиш, постоянно мислиш, че свършва света, че никой не те обича. Има едно фатално чувство, че едно, че ти си център. Да че всичко е срещу теб. Беше казала някой момче или момиче, примерно майка ми или баща ми, каже, пич, ти си на 20 години, гледай какъв хубаво момче съм. Ще ги разцепиш всичките мадами тук, пичове. Просто малко самочувствие. Но то пусто габровски селянин и го е срам. Там те му говорят за поезия, той си мисли, че те искат да си говорят за поезия с него. Път той
Добре, на 11 септември къде сте с остава за 33-та годишна? В Маймонарник, аз не знам, с 32 ли са, колко са? 32 май. Или аз мога 32. да смятам. Сета. Може аз да не мога. Абе, те Жоро и Боби, те не го помнят. Те, нали, са направили остава в Габрово. Аз днес даже им се подигравах на саундчека. Викам, абе, пичове, какво водите остава? Защото аз съм примерно от 27-8 години с остава. Но вие, като сте свирили, като сте се учили да свирите Smoke on the Water, това ли е първият ден на остава? Защото то не е, примерно, Жоро измислил полял Слънчогледи и те казват, от утре започва остава. Не, те са свирили някакви зверски глупости и те само двамата знаят, защото аз тогава съм бил, слава богу, съм доста по-млад от тях. Аз искам да те попитам обаче за всичкото време на сцена, каква разлика, градация или деградация виждаш в публиката? Какво виждаш като тенденция? Публиката? Не, аз проблем с публиката нямам. Вече съм се научил, дори като свирим на на Мегдания, примерно да кажем в Плачковци, защото майка ми и баща ми са оттам. Не сме се видели там, но има селендури, нали? Тях шеба майката, бера. Това ще го мютнете после. Винаги има такива. Обаче, ако това си го пребориш, да не го напсуваш на микрофона, да му кажеш да изчезне и да го изгонят полицията, и той в един момент вижда, че ти си по-силен от него и че хората почват да пеят шоколад, там е някой хит. И то не му става тъпо и той или си тръгва, или почва и той да си припява. Така че селтаци винаги има. Той сигурно и на братята Галахар има много селтаци, ама... Там със сигурност там и брит селтаци, които са по-добри от нашите. Има ли един лев ход? За мен е това. Има ли един лев ход някъде? Чугарият, селенията изчезва на 50%. Значи, ако трябва да дадеш 2 лева вече, то дали може да пее? Не. Това е интересен въпрос, между другото. Каква ти е позицията относно безплатните събития? Ако имаш, Имам, да, предпочитам. Сега, понеже ние сме... аз сме да кажа, че съм професионален музикант и се изхранвам 90% от музика. И другите 10 не са от наркотици, за съжаление. Много ми е тъпо. Сега имаме концерт в Маймонарника и там има 35-40 лева вход и там има супер много разходи и остават не много пари за музикантите. И на другия ден има друга група, която е с ход свободен, която пак е известна и това е много тъпо, защото те си губят феновете. А пък ние също ще загубим, защото няма да дойдат такива латентни хора, им викам, които се чуят дали да дойдат на остава или да отидат на черно фередже, примерно. И те не знаят. И какво беше остава? Да, он е пее тънко. Какво беше черно фередже? Там пеят глупости. И ти си казват, какво? Къде е, колко е входа? 0. Значи отива на 0. Примерно казвам, някакви сравнявам. Да, абсолютно. Но, от друга страна, ние сме свирили в малки градове, където никога няма да дойдат повече от 10-20 човека в клуб. То няма клуб. Така че свирим там. На такива общински. И за мен е много яко, защото музиката много мощно влияе без да говориш, без да кажеш хора, вие сте селени, слушайте сега. И им кажеш добър вечер и на 40 минута всички танцуват. Без нищо да им говориш. Кой град така сте били най-изненадани от публиката, че имате фенове? Се сещаш? Да кажем сега, миналата година или по-миналата беше в Кюстендил свирихме. В Перник свирихме миналата година даже 2 пъти и Перник се оказа, че е доста съвременен град, имаше над 1000 деца, беше много яко. Аз винаги сме свирили там в клубове, съм ги молял и съм казал, аз не съм софиянец, не ме бийте. С батите и те се хилят, викам, ви се хилите, ама няма се счупените зъби. И много по-готин град е от преди. Той е бил миньорски град. Това е хубав апдейт, който ми даваш. Аз лично не съм ходила в Перник, така че... Кюстендил беше много хубаво. Това са малки места, където явно има хора, които са... Понеже София е много близо и те си ходят на концерти, на театри, на всеки неща и там вече почва да има. Е готино. Добре. Кой ти е най-омразният въпрос
Ти си обиколя толкова много интернет, толкова много питанки. Предполагам, че има нещо дразнещо или омразва, което го Да. чуваш. Ами, да кажем, едно от най-тъпите ми за защо кръстихте групата Остава. И понеже, сега ще ви разкажа защо. Защото те, Жоро и Боби, са измислили това. Той от един много тъп виц, малко Pink Floydски такъв. Един човек ходи в пустинята и много жаден. И има табела, остават 3 км. И той си мисли, че лази се на 3 км. След това остават 2 км, остава 1 км и на самото място, където е ушло оазиса, където има вода, има всичко и пише добре дошли в Остава. И това е вица, но супер тъп виц, нали? Но те казваха, аз бях още ученик, добре дошли в Остава. И така става, че никой не казва, айде да ходим на добре дошли в Остава. И те си казали, бе, пичове, всички казват, айде да ходим на Остава. И си го сменили на Остава. И след това, разбира се, дойдох аз и му правих всичко. И Даниел, разбира се. А къде са другите членове от бандата сега вече? Ами, главам, че ги домързя. Много ми завиждат. Много ми завиждат. Добре, найде оставяме и тях. Аз исках да се питам за твоите музикални влияния. Аз знам, че стилово споделяме много интереси към музиката и О, да, ами... бих искала да знам кои са твоите влияния и дали имаш влечение към някакви конкретни жанри. Ами, сега, ако говорим за алтернативния рок и за инди рока, последните групи, които за мен много са... Те не че толкова ме влияят, колкото ме вдъхновяват. И The Strokes, Black Rebel Motorcycle Club едно време, като излязаха. И те някак си промениха цялата музика. И след това излязоха Arctic Monkeys, те бяха малко наготово. Те бяха променили цялата музика. Как се каже, той е White Stripes. Тия групи, които абсолютно много течение направиха. Преди това, разбира се, Брит-попа, грънджа. Много съм слушал Едит Ведър, не само и всичките други. Не стига, че са хубави, ми пеят хубаво, викам, защо Господи, тук не фърли малко красота и малко. И почнах да си купувам микрофони с повече ниски. И голос, с който работим, казва, че не ти трябват ниски в гласа, просто трябва да се научиш да пееш с повече ниски. Ти имаш ниски в гласа, и в записите го няма. Хората ми викат, че пея тънко. И се оказа, че не е от микрофона ми, просто трябва някак си го науча сам. Така не. Мориси много харесвам аз, The Smiths, понеже това е едно от музикалните неща, които обожавам, защото му слушам текстовете. 90% от рок музиката, като поп музиката, има супер тъпи текстове. Нали, то е, аз се влюбих в теб, обаче ти, нали, да не говорим па за българската музика, че си майката си трака. Обаче този човек разказва историята от първата дума. И почва, и аз така, и ти се обърна, и аз плаках, и цялото парче слушаш и кажеш, пак ти изрода, абсолютен гений. Е много объркващ, тъй като на фона, нали, на една много ведра музика. Да, пее големи депресии. Да, и не смазващи депресии в текста, нали? Ако се заслушаш много, така се объркваш, наистина е гениално. Да. Между другото, втория ни албум, като излезе, и почва с едно парче на Мини тяло, почва така, не спиш с мен, не спиш до мен, не търсиш секс, а търсиш плен. За мен е... Много депешарско, между другото. Да, и в ревюто имаше тогава нов ритъм и мега готина Юлиана Танчева пише. Албума на Остава почва като албум на The Smiths. Много готин текст, завъртян, сексуален и аз... What the fuck е Смитс? Аз съм на 24-5 години, въобще нямам никаква идея, че Смитс е нещо велико. Тая бати обидата ми удари. И после 10 години след това разбрах, че тая група е толкова Мориси, нали, с Смитс. Те направо са учебник как се пишат текстове за музика. Абсолютно. И после съм и се извинил на жената, защото то беше бати комплимента, пък аз мисля, че му обижда. Ами виж. Габрово нямаше да Смитс. Признавам си, да Смит също открих на така доста по-късен етап и във втората мисия смяташ ли, че музиката има някаква определена възраст, в която човек назрява за нея? Тоест... О, да, определено. Друга група, която открих късно, беше The National. Примерно The National едно време, като излязаха и Жоро
И ми казва, чуй, имаше една песен, как се каже, Blood Cox, не знам какво, те от най-големите им хитове. And Ohio doesn't love me, какво беше там? Много хубава песен. И аз се слушам и казвам, този пич се прави. Това не е готино. Той с един нисък глас, не е готино. Ник Кейв, Wannabe, всичките том... Да, лайно. И минаха няколко години и почнаха да издават по-хубави албуми. Аз, баси, великата група. Почнах да им слушам всичките албуми и се оказа, че просто на човека гласа му е такъв. Той е не че повлиян, просто е такъв му е гласа и той даже е супер панкар, скача в публиката, доста по-голям от мене. Не 5-6 години, скача като абсолютен панкар, обаче пее ниско. И съжалявам. Така е, тя ги открих много късно. И предполагам и много металисти покрай гаджетата им откриват Остава, защото те ги мъкнат по нашите концерти, не могат в началото да слушат, но и пробива, примерно, такива песни. Да, песни като Мъничко човече, като Лял съм човек, които са по-драматични. Метал много обичат драма. И... Да, и аз като дете аз слушах много метал, но вече ми е по-малко. И в един момент казват, не мога да го понасям. И знаеш, че ден плаках на шоколад. И се разчувстват. Има метали вече. Не. Едно време, те се промениха сега поколенията, по-големите от, да кажем, по-големите от мене. Те знаят, че едно време метали, панкари, нюефари не можеха да се гледат. И примерно, ако слушаш Менуар, и за мен е още чудно, нали, кой може да слуша Менуар, но ако слушаш Менуар, аз слушам Депеш Мод, ние никога няма да си говорим в този свят. Наистина е. Това наистина така, че преди има доста по-голямо разделение стилово, жанрово. И начинът как се обличаш, какво кино гледаш, какви книги четеш, много се разделяха хората. Много по-изразени и индивидуално стилово хората, колкото до сега сякаш всичко е голям. Сега идват едни деца и викат, много яко шоколад, ми е любимата песен на бала, танцувахме, харесвате ли чалга? Да, харесваме чалга. Аз харесвам метали чалга. Да. И сега аз не мога да ги изгоня, защото си платили билета, но много ме дразни това. Искам да почна да слушат Депеш Мод, New Order, там всичките групи, които съм харесал като тинейджър, те слушат и Ивана и Остава. И аз това не мога да го разбера. Такова е времето, явно. Те са родени, докато има чалга, при нас нямаше чалга. Ти си малка, аз бях в казармата и нямаше чалга още. И имаше един... да не му казвам, ето да го рекламирам, той е тук от вашия край. И имаше едни шофьори, бяха от старите ми войници, и те мислеха, че като имам китара и мога всичко да изсвиря. Аз му казвам, не пич. Аз слушам грънч, за тях грънч нищо не значи. Викам, аз слушам грънч и те викат, Ноев е металиста да извади на кой си целият албум. Викам, ети китарата, аз не мога. Аз знам само 2 песни. И ме караха да... Вярвам в тебе, не защото си ти. Тази и And nothing else matters. Само тия свирах. И след малко идваше един ром, скоби циганин, който свиреше Левски Каручка. Те като вижда металист. Виж скрити топката, вземи хляба. И ни гонеха металистите, а той продължаваше чалгиите. Но това е абсолютно сериозно. Ако може никой да не ходи в казармата, предпочитам. Да не са неолиберали и там, каквито но казармата е по-голямо гадост. Оставяме казармата в миналото. Кажи ми, Свилен Ноев, за какво мечтае? Професионално, нали, ясно, да издавам албуми, да съм здрав, хората около мен да са здрави, феновете да са ми здрави, защото толкова, нали... Много искам да имам дъщеря. И сега тормозя моята жена, защото вече съм голям мъж и почвам и да забравям. И викам, ако не искаш да имаме второ дете, да си осиновим. И това наистина сериозно го казвам, така понякога си мечтая да имам момиче. И тя да каже, тати, изпей ми по-нова песен за шоколад. И аз се просълзявам, казвам, чакай, тати, че вече ми треперят ръцете.
Но това абсолютно сериозно го казвам. Това е по-широко бъдеще, да го кажем. Иначе, разбира се, си мечтая да няма война и световен хит искам да направя, разбира се. Може и на български. Искам братята Галахар да пеят едно мое парче на български. Ама да ми пеят някакво развалено джалище ще слееш с мен, а да си го научат на хубаво. Трябва, как ти трябва? На пловдивски, примерно, да кажеш, айде да си отидеш ти да ги научиш, да кажеш, и дали ще се слееш с мен, майна? Пожелавам ти абсолютно всичките тези мечти да ти се свърнат и наистина това щастие да ти се случи. Ще живее без него, но така си го мечтая. И много се радвам, като мои близки хора имат деца, защото готините хора имат готини деца. И плюс това, като ме харесват мен и децата, постепенно. Нова публика. Да, почват от Срачо Капитана и продължават на другите. Извини ме. Нищо. Стигаме все пак до основната тема, заради която сме се събрали. Какво е най-голям успех? Най-големият успех, аз не се повтарям, но може би това, че имам семейство, че имам дете на 13 години и все още не ме е набил. Но... Ако продължаваш толкова безразсъдно с TikTok, не знам. Не мога, аз отварям един път месеца, но да, мисля, че децата са голям смисъл. Някакси, откакто ми се роди сина, това, което като си излезеш на сцената, искаш всички да те обожават. Нали? То е малко, ако нямаш такова его сценично, ти не си никакъв артист. Няма артист, който да няма зверско его на сцената. Сега после, значи съм бастун от гаво, но като ти се роди дете и вече ти ставаш номер 2, номер 3 и вече си кажеш, той ще не е толкова зле. В случай, може и да си бас-китарист, не да си вокал. Нали? Пак не е толкова зле. Да. Да, и почва да се сменя всичко в живота, цветовете. Кажеш, детето, дай ще гледаме сега Никелодеон цял ден, да ти гръмне главата. И като гледах биатлон, аз много обичам биатлон, и той да ми реве цял ден. Аз ще порасне, ще чупа главата. Не, децата са голяма работа. Наистина много обичам деца и понякога даже с приятели, като сме на някакви басейни, някакви морета и нещо, и аз играя с децата. Те като гледа толкова е бълък. Всички бягат от децата си, толкова ходи си играе с тях. При тях, да. Много обичам деца. Това е страхотно за успеха, който сподели сега. Налагало ли се да пожертваш нещо за този успех? Или изобщо за някои от професионалните си успехи, които постигаш? Не знам, аз понякога си мисля дали ако бях избягал в чужбина, ще да е по-добре, дали щях да правя музика още. Някога това се чудя, защото хората, с които учих в Правец, един много хубав техникум, и половината заминаха за Америка, другите заминаха за Англия. И другите останахме в България. И аз станах музикант. Ти като имаш 90-100 издадени песни, е много тъпо да отидеш в Англия и да почнеш от 0 на 48 години. И аз съм си мислил, с какво е по-голям, примерно, пиянката Галахар от мене, като аз съм измислил супер много песни. Просто сме се родили тук и си казвам, ама все пак си има хубави неща. Уважавате там, хората ти кимат, здравейте, хубава музика правиш. Доскоро музикантите не ни възприемаха. Приемаха ни като пияници, наркомани и курвари. И сега вече малко стана като професия. Вече Rolling Stones са на 80 години, още правят милиони. Дълга професия, което е хубаво, не е на 30 години вече да станеш, примерно, хлебар или нещо, каквото и да е. Така че, мисля, че... Това е отдаване за цял живот си. Да, има такова, който не знае, ако не е музикант. Музикантите през цялото време имам мелодия в главата. Поне аз имам и всичките познати покрай мен. Постоянно нещо си пея в главата. И докато спя, ако мисля някакъв текст или нещо и не мога да спя на 100%. Тия хората как медитират, заспиват дълбоко. Не. Постоянно стоя на това REM нещо, което сънувам някаква зверска глупост и само пише.
върти това. Гледам сам в новата ти риза. Какво беше после? Цяла нощ не мога да се сетя за текста. Аз съм го написал вече и съм готов. На другия ден, примерно някаква естрадна песен ми се върти в главата. И това е ужасна гадост, защото Ще ми репокой главата. не знам как става, ма той този Бряма, той това каза. Отивам за риба, пия си ракийка, фърлям за риба и почва. И аз казвам, пич, и аз съм така. Това е ужасна болест, това е голяма гадост. Няма момент, в който да няма нещо в тъпата ти кратуна и нещо да си пееш. Това е концерт. Да. Добре, де, обратно към успехът връщам. Като ми е интересно да ми споделиш, да ни споделиш всъщност на всички нас, според теб какви качества правят един човек успешен? Или го подготвят Качества. за това да бъде успешен в професионален план? Ами аз имах късмета да знам на 15 години какво искам да правя през живота си. И на 15 години знаех, че ще съм музикант. И наистина знаех. И те ми обясняваха, няма да стане работата. Баща ми вика, къде се състезаваш, Васил Найденов? Бега, тук е село. И всички ми викаха, Сега връща ли? Габрово. Той им се връща на всичките ми приятели тук от групата, ако бяха, защото има един чубанин, дето и за Мона Лиза ми каза, че било много тъпо като текст, но сега ще му докажа, като стане хит. И за шоколад едно време викат, пиш, стига, Дони има песен Мармалад. Бати тъпото е това шоколад. И им го постоянно го казвам това, постоянно. Ще ги извадя тук един път на разстрел, ще кажа, тапунгери. Но ти имаш много сериозен нюх. И усъм. Аз имам за себе си, ама те са ми приятели и свира с тях. Аз не им се карам. Според мен, ако човек усеща като малък, че нещо много му харесва, трябва някакси да си тръгва да си копае натам. Майка ми е учителка, баща ми е абсолютен бастун, те нямаха нищо общо с музиката. Нула, ама нула. Нула. Аз си пеех. Каза ми майка ми, ти не видя ли, че ми е странен гласа? Аз съм ти пеел Don't You Cry Tonight, там всичките естрадни песни. Тя вика, не, нищо, не. Вика, чувам, че пееш не е лошо, ама... Викам, това, дето дразни всички хора, не го ли чуваш? Тя вика, не. А в кой момент вече така те приеха на сериозно като музикант, подкрепиха, усетиха? Тя майка ми вече, като почнах да издавам албуми и брат ми почнаха да разбират и да ни искам пари, нали. Като се преместих в София и да ми пращат буркани, ама... Като взехме там първите награди за Ще дойдеш с мен, после пък шоколад, после пък им беше много известна шоколад и приятелите ми. Пич, стига с тази песен, да, измисли втора стига с тази. Преди това викаха, не си известен, сега после викат, паси тъпата песен. Право ми надуваш главата по цял ден я пускат по всички радиа. То няма угодия. Няма, тия хора, и сега ще чуя, нали, плюят Ед Ширан. Момчето ходило с часовник за 1 милион паунда. Ох, Господи Боже. Ти беше ли на концерт? Ами не, ама аз нямам нищо против професионалните артисти, които са супер успешни. Сега няма да го слушам вкъщи, предпочитам да слушам Еди Ведър или там някой друг, но много кадърен. И сега... Не можеш да кажеш. Да, ако ми говорим за българска естрада, тук един подкаст може да направим как да хейтим българска естрада, за да правим добро впечатление. Няма да не ще ми се сърди тук, но имам си такова за непознати хора, които, нали, те си казват, Свиленото става, той е романтичен човек, пее за любов и за секс. И аз казвам, здравейте, добър вечер, поръчаме си там някакви салати. Не ги познавам. Директно се изстрелва против примата на българската естрада, нещо супер гнусно. И те всички млъкват и казват, аз казвам, най-гнусната певица за винаги. Бати тъпата музика правите. Да. И продължаваме вечерта. Ние мислихме, че ти си много скромен. Аз съм скромен, обаче не искам да го приемате като рок звезда, затова нека малко да сваля това, очакването, че съм селендур и после нека си станем да си комуникираме от едно ниво. Да, и казвам, нямам нищо против жената, но много готино се шокира, като плюеш някой, който масата много обича. Аз го правя винаги, а не ли знае. Сябаш смут. Изненадваш. И да кажем, че човек, който го няма, го псуваш, което е много селско, но ми е забавно.
Сподели ми каква е най-голямата битка, която си имал със себе си. Най-сериозното нещо, което имах проблеми с здравето преди 10 години, много големи проблеми. Казаха ми, че имам множествена склероза и казаха, не е много сигурно, не е. И аз си го подминах. Той мозъка малко си прави байпас. Викам, нищо ми няма, имах някакъв проблем с окото, мина ми и след 2 години, бам, изтръпна кръка и ръката и други изследвания викат, пак имаш, наистина вече имаш. Моят телефон е. И Някакъв много. И аз си... Калахар, да. Аз един го харесвам повече от другия, после ще ви разкажа. И ми казаха, че АМС е много тежка болест. Ти ставаш инвалид за 2-3 години. И аз си казах, окей, fuck off. И почнах да си търся, да чета в интернет. Говорих тук с хора, които имат подобни проблеми и са живи и здрави. Биляна Савова е жива и здрава, много ми помогна. И намерих си начин с там си много кадърни хора, които ми запознаха с един украински лекар, който живее в Полша, който лекува с биорезонанс и той му каза, че ти нямаш МС, имаш там някакви други неща, които правят същите проблеми на нервната система като това и ще се лекуваш по този начин. И аз казах, окей, се излекувах за 2-3 месеца. Биорезонанс ценни честоти, то няма като лекарствата нещо вредно. Не говорим, че половината ми приятели казват, че е малумно, но МС е тая. И аз съм от тогава 10 години съм супер и постоянно някакви хора ми пишат в Фейсбук, разбрах, че си имал МС и там нещо, как помогна. Аз на всички хора казвам, аз няма да ви излекувам. Имаш или нямаш, ти трябва да си го решиш за тебе. Аз ти дам един телефон. Оттам натам, дали ти ще взимаш лекарствата, които нищо не помагат, или ще вземеш другия път, изцяло твой имен не ме интересува. И понякога аз говоря по телефона с хората и те ми казват, малко не си ли груп? Аз казвам, пич, аз ти помагам, но това дали ти искаш да ти помогна, изцяло твоя работа. Твоя живот си го живей ти. Моят проблем съм си го изплакал и съм си го изстрадал. И ти не знаеш за него. Приятен живот, даже такива по-нахални ги блокирам. Телефона им давам, те звънят, някои се лекуват, някои не. Така че понеже голяма част от тия автоимунни болести, хората още не могат да ги разгадаят какво са и как се лекуват. И аз тогава не повярвах и се оказах прав. Лекарствата наистина не лекуват това нещо. И даже и близки доктори ми казаха, пиш до 2 години ще си в инвалидна количка, ама минаха 10 и аз си пея тук по сцените и ме дреме на газа. Бъди жив и здрав. Мерси. Наистина въпрос на настройка, по-скоро би казал, чисто за себе си. Аз съм алтернативен човек не само в музиката, като цяло съм панкар и тогава, като ми дадоха някакъв шанс да влеза в системата, аз им казах, изчезвайте, не, няма да влезе в системата. И моя система си направих и помагам на някакви хора, които искат, имат някакви проблеми с тия неща. Но така, трябва човек да си понякога да спре, да си каже, този път е по-добър от другия или стандартният път понякога е по-добър. Това било най-тежкото, защото тогава мислех, че ще умра, защото имахме много хубави парчета вече, океан, внимание бяха излезли, много хора събирахме вече. Големи клубове догоре по 800, в Маймонарника по 2000 човека. Изведнъж само пляс, 2 години инвалид. И трябва някакси това да си го... Това е страшен шамар. Да, и сега гледах филма, между другото, за Селин Дион, която тя има някаква много тежка болест. Да, Господ, но виждаш много силен човек как това си го изборва. Лекува те бавно, тренира, спортува и има си начини. Благодаря ти за всичко, което сподели. Аз също ще да попитам, коя е твоята супер сила, но мисля, че май с този разказ ни даде... Аз обичам да го разказвам, даже моите близки хора казват, ти стой свилен, всичко си разказва по телевизията. Аз казвам, знаеш колко хора ми пишат, ти не можеш да си представиш болни хора, които стоят там на тия, те могат да им се помогне много, много, много без тия гнусни лекарства. И аз вярвам в това и аз съм окей. И пия алкохол, както виждаш, по принцип е забранен
за хора, които са болни, пък аз даже и пея. Отварям една скоба, Свилен, заедно с Остава. Тази вечер са на сцената на Station Street Festival от 9:30, така че от Фарго директно ви приканвам лека по лека да се ориентираме към Иван Вазов. Айде. И минавайки на по-пловдивска тема, кой ти е най-хубавия спомен? Аз много обичам пловдивските не само писатели, обичам и художниците най-вече. Едно време познавахме Колю, Бога го прости, Колю Карамфилов, който беше голям фен на Остава. И, нали, не го казвам да се хваля, той беше наистина страхотен човек и мега готин артист. И много харесвам Наско Хранов, не знам дали го познаете, той е мега готин художник, но аз нямам още негова картина. На Колю имам няколко. Имам много хубави спомени с тях. Едно време Наско Хранов живееше под едното тепе и с един мой приятел, той още не е дошъл, пешето. Една вечер се бяхме напили под това тепе и не знам как се прибрахме в 4 сутринта. Но имаше такива моменти, в които като излезе Остава и ние свирихме тук в Петното постоянно, беше култ, нали, всички тинейджери идваха и почнаха и Сашо Секулов и всичките артаджи на Пловдив много да ни обичат и постоянно ни приканваха някъде да се напиваме и да си говорим за изкуство. И винаги за мен е Пловдив много готин арт-град и хората някакси уважават артистите, което примерно в София не е баш така. Как в София? Всякакви хора има, нали? Ме поздравяват постоянно хора, но има такива, които ми блъскат колата и казват: "Щибо майката, що бя?" И това ме дразни, защото аз не стига, че той ме блъсна и после иска да умра. Аз не искам. Накално малко. Да. Кое ти е любимото място? А, Казвай го. Прекалено obvious. Кое? В Пловдив ли? Да, в Пловдив. Античният театър, това ли не трябваше да казвам? Не, аз казах да не казваш това. Фарго. Фарго обичам, много хубави коктейли. Античният театър ми създава, понеже сме свирили 4-5 пъти вече, може би, едно такова усещане се носи вкъщи. Едно друго място има в България, което е Гложенския манастир. И това ми е много любимо място, понеже семейството ни имаше и сега вече почти няма вила там наоколо. И винаги като ходихме там, аз си ходя с колата сам, защото те като Гаворския Кукундрел си ходи пак там на манастира. И ходех там да запаля свещ, малко да си погледам и нещо все едно ти изчиства. И тук античният театър има тая енергия. Остров Света Анастасия, която е срещу Бургас, има тая енергия, има места, които просто стоиш и нещо ти става готино. Някакси, ама не е, нали, сексуално готино, ми е такова едно спокойно. Спокойно, да. Обратното. Пак готино, наистина. Античният театър за музикантите е велико място. Абсолютно. Надявам се скоро, не знам дали тази година, но в миналата година, ако имате дата на античен театър, Да дойдеш. велико. Ще дойде. Дано да ти толкова да ти тръгне, че да правим подкасти с там в Античния театър да идват по 2000 човека. И от София. И от София. Ще говорим на софийски, а за повечаните на Пловдив. Ще говориме. Много обичам да се говори на говориме. В моя край не се говори на говориме. И Как се правим. говори в твоя край? Чек! Ей, тъй. Водата, ръката. Какво ти кажа? Добре, тъй като малко напред във времето, ако искаш, преди да ходим към станционна, първо да се обърнем към нашите гости тази вечер. Ако някой нещо иска да попита, сега е момента. Свилен е тук с нас. Точно. Здраве. Няма нужда, аз си разказах. То е другия път, че е същото. Може би ще е по-тъпо. На концерта ще е много хубаво, защото ще говоря по-малко. И така. Ако искаш вече така за официален финал, тъй като съм да кажа и в TikTok ще има. 500 фолуара имам. Някакви сигурно от 60 плюс. Ако искаш, може да споделиш нещо финално, с което да закрием вечерта. Какво финално? Те да се обичат хората. Да, хора, ако може да
да обичате изкуството малко повече, да не... Аз всеки път го казвам, това е много хора по-умни от мен са го казвали, изкуството прави хората малко по-висши от маймуните, от животните, нали, наобщо. Това, че един цигулар свири 40 години, за да те остави такова удоволствие, ти да мислиш после една година за това произведение или някой парче, което се влюбил и 20 години си го пееш, защото се влюбил в най-готината жена или музика, или пък някаква най-хубавата картина, която си видял, човека го е рисувал 30 години се учил. Така че по принцип, нали, изкуството няма смисъл, може и без него, но с него сме някакси една идея по-възвишена и за мен, аз винаги казвам, хора, харесайте изкуството и уважавайте му артистите, защото сме готини и освен, че сме много забавни, сме много по-забавни от всички компютърджи, които ни мразят. Това е, защото тайнично завиждат. Аз искам да спре интернет за една година и тия всички IT-та, които ни плюят в Инстаграм и Фейсбук, да ми носят китарните усилватели и да ми кажат: аре бе, Ctrl-C, Ctrl-V, ела тук, пренеси китарата. В това едно време така е било. Напишещата машина е пишела, чакай на батко Свилен да му напише текста. Напишеш, а сега ми вика, тук ще пееш шоколад. Че бързам да програмирам. Свилен Нов. Той? Свилен Нов. Благодаря много. И аз. Това беше първата среща от успешните. Очакваме за още 5 до края на 2024 година. Така че се радвам да ви видя и на следващите издания. Рок-н-рол. Рок-н-рол и да ходим към фестивала. Yeah.